Искам да ви покажа книгата Днешните икри, тъй като цяла година вече ни забавлява в къщи. В нея има над 100 занимания, които да правите у дома с вашите дечица, заедно да учите и да творите. Ето, например, тук ви показвам. Аз вече имам такава гривничка от макарони. Ето това също сме правили с конструктор и той да следва шаблоните. Може да видите колко красиви са илюстрациите, всичко е описано много подробно. Ще откриете забавни шаблони, предизвикателства и има и страници за попълване. Ето тук съм отворила домашен пластилин как да се направи. Споменавам, че книгата би била страхотен подарък и за родителите, освен за децата, защото, например, ето ще откриете планер за рожден ден, списък за гости и ето такива неща, които аз ще използвам тази година. Ще попълваме заедно с Никола и затова ви показвам книгата Днешните икри, за да може да зарадвате или вас и вашето детенце, или това на ваши приятели и близки.